Галин се държи във форма целогодишно. Той ме не да го тренирам. С Меди сме си говорили. Мисля, че и той е взимал така бая работи. Ти още си с твоите приятели, не? Говоря си с нея малко, правим секс. Какво повече правиш с нея? Той ли си брокер или имаш агенция за дигитален маркетинг? Или си певец. И той колко пари ти ляга един клип? За да изглежда на някакво адекватно конкурентно ниво, минимум. Хора, реших, зарязвам музиката и всичко, ставам професионален бодибилдър и съм взел шишката с мене. Днес ще направим една тренировка. Не, базикам се. Музиката си продължава, започнах участия. Тази събота съм сливен, не знам този клип кога ще излезе. То така с тия влогове ще привлечеш фитнес-джиите да идват на участие. Ами аре фитнес-джиите да идват. Аз не знам дали в моя канал съм споменал за моята фитнес история, защото аз Аз почнах съм гледал само футбол, реално. масово футбол, игрички, музика. Аз, брат, почнах на 67 кг да тренирам. Аз съм 95, 67 на този ръст, представи си как съм изглеждал. Невероятно. Винаги съм се тренирал по някакви мои си начини, имал съм винаги някой, който ми помага, поздрави за котството, обаче не съм ги спазвал на 100%. Миналата година, в един определен период, лятото мисля, че 2 месеца подред без да спирам тренирах. Мисля всеки ден, без никаква почивка и бях в топ форма. Ядох каквото си искам, обаче всеки ден много яки тренировки, мод и се чудя сега как да го почна, брат, защото почвам участия полека-лека и нямам много време да ям. Аз като не ям, отслабвам много бързо. Искам сега да ми покажеш една тренировчица. Аз да ти покажа. Да, брат, искам ти да ми покажеш. Аз мисля, че ще правим твоята. Моята тренировка ли искам? Ми да, честно казвам. Брат, вадя ти жокер, гледай Айде всякакви да тренировки. видим как тренира Андон. Аз ти покажа как тренира Андон. Тия тренировки, те са 4 на брой. Бутащи, дърпащи, крака и рамо ръце. Класиката. Обаче това ми е от 2 години, брат. Тези, които са по 3, са 4 серии вече. Тоест това са 4 тренировки на седмица. Това са 4 тренировки на седмица, обаче аз правя 2 дни почивка, т.е. тренирам 5 пъти. Изоставаща група, повтарям. Това са много упражнения за някой, който няма толкова опит, човек. Аз имам много опит, брат. Ти гледай какво Да, бе, ама... Не бе, смисъл, аз тренирам от доста години. Ами бих махнал 2-3 упражнения от всеки един ден. По-скоро идеята е да си избереш 2-3 упражнения за мускулна група Max, нали, Max 3, които са ти най-удобни и дай просто да прогресираш на тях. То реално мускула расте с прогресивно увеличаване на натоварването. Тоест ти не е нужно да смениш упражненията, просто самите повторения да растат, тежестта да расте. То реално начинът, по който расте мускул е като защитен механизъм. Ти го подлагаш на по-голямо натоварване и той, за да оцелее, трябва да се адаптира на по-голямото натоварване и т.е. пораства. Така че програмата ти е окей, просто малко прекалено много упражнения. Просто малко ми писна, брат. Аз се знам наизуст. Това е тегавото на фитнеса, че е много еднообразно, човек. Един път, като разбереш как работи цялата работа, оттам нататък е просто да правиш едно и също всеки ден, малко по малко да награждаш. И ти го правиш година, 2, 3, и то вече на 4-та година ти стигнала и до тук. Какво искаш да правим днес от това, брат? Хареса ли? Аз правих гърди, последно, ама колкото пъти да ги Айде да правим дърпащи, айде да правим гръб. Да, това ми се пада по принцип. Окей. Айде правим. Значи правим дърпащи, това е най-дълга тренировка. Така набиране или горен скрик. Набиране, моля, правиш. Гледай бе, гледай бе. Обърне шапката. Окей, добре. Стига, че ще ме застрамиш. Стига толкова. Набиране или горен скрипет, хоризонтален скрипет, окей. Хват, горен скрипет, машина за гръб за горна част. Така, набирането е страхотна идея. Гребане с лост, това също е страхотна идея. Пуловър, мога да го правим с въже и това да е за гръб. Знаеш кое едно упражнение за задно рамо и едно бицепс. Задно рамо раз да правя. Каквото и да правя за задно, не го усещам, бе, сено не ми влиза там, бе. Ще ти покажа едно упражнение, после да го усетиш. Покажи ми, добре. Айде направим първо гърба и почваме с Набиранки. Пишете в коментарите, искате ли да виждате повече фитнес видеа. Знаете, че аз няма да пускам толкова често в моя YouTube канал. Така че отивайте, следвайте ме в музикалния. Почваме участията, натискаме много яко това лято 2 нови песни. Шишката мога да вкараме в някой клип. Днес реших просто да направим малко тренировчица, да се пораздвижим, пък и тия хора, които в момента гледат, малко да ги надъхаме да отидат в залите. Колко серии? Дай правим 3. То ти преди да почнеш да тренираш в залата, тренирал ли си нещо друго? Само футбол 10 години. Краката ми бяха много по-големи, брат, от горната част. Няма да забравя, първият ден влизам в залата и тръгвам да дигам някакви неща, нали, нещо за горна част, всичко ми е супер тежко. Влизам на лек прес, брат, 170-180 кг без проблем на 15-16 години. Защото и аз като малък съм играл в футбол, ама просто съм играл, не съм тренирал. Да. Аз си поиграх. Аз и в национала бях, проекто национала. Ма то реално като бяхме малки, това имаше за правене реално. Защото ти на колко беше? 24. Защото аз като израствах нямахме телефони, т.е. ние ритахме топка, разбираш. И виж какво, брат, ние имахме телефони с копчета, 2 деца от 10 да са имали някакви смартфони, но дори тия с смартфоните излизаха, играхме на криница, на футбол. Братовчетка ми тя е доста малка, тя е на 10 или някъде горе-долу там, не съм сигурен. Като гледам тя как израства човек, то няма нищо общо с това поколение, наистина. Нищо общо. Преди си беше много интересно. На моменти не ти ли си иска да се събереш с твоите приятели от детството и да играете на криница, както сте играли човек? Или така просто да правите някакви простоти? Брат, знаеш ли, че аз не мога да си обясня
как съм ходил до най-добрият ми приятел на времето и съм му тропал по прозореца и съм му викал, няма къде да му пиша, разбираш. Това сега не мога да го проумея, брат. Сега ще си му пиша да видя дали е в тях, а тогава отивах да проверя. Чукаш, да видиш дали е там. Мале. Ма много яко, това са много яки времена. Ма ние пълно се разбирахме една седмица предварително, в 1 часа, например, еди къде си, и всеки идва човек. А сега, например, ако се разбереш някой една седмица предварително, брат, аз забравих, случи се това. За ежедневието, брат, много бързо живеем. Аз имам бели косми вече направо. То ти откъде си иначе? Аз съм от Пловдив. От Пловдив. Най-хубавия град за живеене. Вече съм склонен да се съглася с това. Бая по-добре от Ти София. откъде си? Пазарджик. Верно, че си от Пазарджик, бе. ПЗ. Поздрави на Пазарджик. Аз последно време се чуя дали да ни се премести някъде друго да живея. Ти нали почна да се местиш, па се връща. Човек, аз не знам къде... Ти си го правиш интересно. Каква зодия си, бе? Водолей. Човек, аз не вярвам в зодии. Има някакви неща. Да, се очудвам, че снимаш днес. Той е ретрогарен Меркурий ли? Не трябва да ти върви този месец. Говорих с една много известна певица, вече от по-старото поколение. Щяхме да пускаме някакви песни, нали? Моята песен еди кога си, нейната песен един-два дена след това. Вика, ти как ще пускаш, вика, песен, вика, на еди кой си ден? И аз викам, що? Вика, виж, вика, лунния календар, вика, бе. И аз така шокирам. Оказа се, че много от възрастното поколение изпълнители много гледат лунен календар, какви фази са луните, дали е подходящ деня за песен да се пусне в дадения ден, което е много странно. Да, последната ми песен, брат. Точно в най-благоприятния ден съм избрал да я пусна, най-зле върви. От всичко до момента. Аз съм говорил с някакви такива изпълнители, които точно по календара си решават кога да пуснат песента. Съм ги питал, добре, ти пробвал ли си да го правиш без тия зодии и така нататък? Не съм. Викам, ти откъде знаеш, че това наистина работи? Не знам. Но защо го правиш? Защото всеки друг го прави. Но много от изпълнителите вярват на тия неща. Аз повече няма да го правя. Тоест по-скоро би се съобразявал с Сергена, дали се излъчва тази вечер, дали има игри на волята. Това е доста по-важно от ретрогарния Меркурий. Аз дали не знам как да го произнеса това нещо. Ти как се реши да спреш това, бе? Зоба. Мен са ми казвали между другото. другото. Той ми писна всичко, човек. Мен много ме е страх, никога не бих барнал, но мен са ми казали, че аз ако барна мога да стана някакъв мега звер. То си зависи как ще реагира тялото. Ти не мога да знаеш без да пробваш. Да. Защото съм високи, нали, имам уж така хубава структура. Заякнеш, изглеждаш много застрашаващо. И в края на краищата височината е много по-важна, отколкото да си нацепен. Който ви каже обратното, така е, бе, да. лъжи ви. Да си висок с пари, най-доброто. И в крайна сметка аз не искам да ставам охрана на заведение, искам да пея в заведение, така че. Ами то в принцип, ако станеш прекалено як, мисля, че хората няма да вземат и на сериозно като изпълнител. Да. Аз с Меди сме си говорили преди време, защото той беше много здрав. Мисля, че и той е взимал така бая работи. И по едно време просто се е усетил, че вика, брат, аз не искам да ставам охрана, вика, искам да съм изпълнител. Така че наистина не е. Всичко прекалено не е хубаво. А и то, за да поддържаш тази мускулна маса, трябва да си отделяш повече време за тия неща. А ти ако ходиш на участия, ама не е толкова трудно да поддържаш форма. Галин се държи във форма целогодишно. Между другото, да, Галин как го прави, това не знам. Тренирал съм с него 2019 година и той тренираше винаги преди участие. Тренирал от 7 до 8, примерно 9 и после тръгва. И ми направо си го е човек. Ма не, аз като тренирах с него, защото първоначално, когато се преместих в София, той ме не да го тренирам. Той ми даде първата възможност в София, като се преместих, разбираш. Беше преди 3-4 години. И работихме там известно време. Аз последствие осъзнах, че не искам да съм треньора на известните. А исках да си задам мое име. Приключихме да работим с него, ама той си беше недоспал, недохранен, отива до залата, разбираш. Пропускал е там 1-2 дни, но никога не е пропускал повече. И аз от него видях колко е тежка тази сфера. Ти трябва да поддържаш определен имидж пред тия хора. И който каже, че външния вид няма никакво значение в тази сфера. Огромно значение с тия глупости. От огромно. Не си пил някаква стромба преди тренировката. Що? Дигаш повече от мен, леко ти е. Никога не съм пил строма, между другото. Той имаш ли кофеин в това? Не. А в тия преворкаутите имаш. Веднъж съм пил през живота ми такова нещо. Аз не можах да тренирам. Изперках тотално. Ти колко кафета пиеш на ден? Аз не пия никакъв кофеин. Сериозно? Евола, човек, евола. Аз съм мега маняк, мега голям фен. Ще си го кажа Кока-кола. Посредите му. Кола обожавам. Нали, без захар. Но кофеин, под каквато и да е друга форма, не приемам. Даже и колата гледам почти да не пия вече, но никакъв кофеин. От малък брат, пина ли една глътка кафе, но чувствам, че ми става нещо. Ти като не си привикнал нормално. Ама да, това е много хубаво. Много често чуваш от хората да казват, аз ако не си пия кафето сутрин, не съм човек. Аз не познавам човек, който не пие кафе, аз не пия. Знаеш каква ми е мечтата за тялото ми? Да кача до 105 и да се нацепя до 98-9. Това е много сложно, брат. 10 кила отгоре. Някоя друга стромба може да стане. С тромба, да. Всъщност много ли е сложно? Точно отнеме време, защото хората не осъзнават колко време отнема да качиш мускулна маса. Свалянето на мазнината е много лесно, но качването на мускула е теглата част. Виж, аз тренирах не знам колко години, спрях за половин година и изгубих 7-8 кг мускул. Аз тогава бях изправил да тренирам. Да, ти не тренираш. Това време депресира ли те, бе? Страшно много.
Човек, в понеделник бях в тежка депресия, често. Стига, бе. Ето както е мрачно времето и всеки зети няма с кой се види, направо нас се побърквам, разбираш. Ти още си с твоята приятелка, нали? Да, ето, говоря си с нея малко, правим секс и то какво повече прави с нея? Да, добро. Значи с приятелките само секс, малко лаф и то няма какво друго. То там стига просто. На всички, предполагам сте гледали сторитата ми в Instagram, където говорим за Мистер Бит. Да, пускал съм доста често там неща за тях. Време е да кажа, разбира се, и спонсора на това видео, а именно Мистер Бит. Малко се включвам така от нищото. Но Мистер Бит са лицензиран сайт за България. Имат огромно разнообразие от игри, наистина супер много игри. Лицензиран, става много бързо регистрацията, става много бърз депозита, също така и теглянето на пари, withdrawal също е изключително бърз. Така че влизате тук някъде долу и в описанието ще ви оставя кодът ми, ще ви оставя, разбира се, и линк, през който да влезете. Просто влезте в MrBeat и се забавлявайте. Играйте отговорно, защото все пак това е хазарт. Аз сега оттеглям, защото имам да върша работа. А вашата работа каква е? MrBeat. Живи и здрави, успех на всички, обичам ви и обратно към видеото. Ме много ма кеф сега, че Balkan Beach ще натиска пак 10/10, много ма кеф. Човек, аз малко се дръпнах от тази сфера. Това ми е еднообразно, разбираш. Това е най-съща тема, която се дъвчи, която никога не преди това не е говорено, но е така, нещата са така 99%. Просто, че хората все още не са свикнали да ги слушат. Но и факт е, че едно и също нещо се говори 10/10. Имам чувството, че мъжете, които гледат такъв тип съдържание, дори жените, някакси се фокусират върху буквално 3 минути от целия шибан подкаст и си базират мнението на този отказ, разбираш, а не на цялата дискусия. Има нещата, които не им отърват, на това наблягат най-вече. Тези неща са едно повече объркват хората, отколкото им помагат. Защото никой не сяда да го изгледа от начало до край да го осмисли. Всеки го пуска за половин час. То голям комплексар, той е това, онова и направо някой друг отказ в TikTok. Да. Защото аз съм гледал по моите видеа в канала само за мъже. 60% от хората гледат първите 5 минути и след това доста спада. Спада много. И то е реално 12% от тия хора си гледат видеото от начало до края. Половината са го осмислили и това е 5% от всички хора, които са гледали. Смяташ ли, че има някаква полза от това нещо и че има някаква промяна? Защото аз им чуш, че говорим го, обаче нищо не се променя. Има единици мъже, които са го осмислили, но това е много малък процент човек. И също така единици мъжини, смисъл има някои, които доста обстойно гледат такъв тип съдържание да се научат. Ама то така трябва човек, то без значение за какво става въпрос, ти го гледаш, анализираш го и трябва да помислиш дали някои от нещата, които са казани там, могат да ти бъдат полезни на теб. Ако не могат да ти бъдат полезни, окей, гледай нещо друго, интересувай се от нещо друго, чети друга книга и така нататък, но някакси не дей да хулиш там, това не е така, онова не е така. Аз, например, сега почнах да чета една книга, тая на Матю Пери, нали се е чел? Коя? Автобиографията на Матю Пери. Той нали скоро почина и понеже е бил депресиран цял живот, си купих книгата да прочета вътре за какво става въпрос. Мисля, четах 30 страници, човек, аз останах направо шокиран. Милион на седмица получава като заплата от приятели, милион на седмица. Пише в книгата как той не може да остане сам, защото прибягва до наркотици и такива неща и аз такъв си викам, човек, има хора, които имат всичко и същевременно нямат нищо. В един момент тия пари наистина са просто едни цифри, брат. Като са толкова много. Някак си чета това и ще изкарам 2-3 неща от тази книга, които ще ми бъдат полезни. Определено имаше неща, с които не съм съгласен. Но ще прочетеш цялата, няма да спреш на 30 страница. Отиваме на следващото упражнение. Човек, ти колко упражнения искаш да направим? Ние сме дошли да снимаме, не да тренираме. Стига! Ние всъщност снимаме по една серия, там 2-3 повторения. Не, правим си по 3. Вчера гледах и подкаста на никаква стойност за брокерите. И се замислих, наистина всеки... Аз вече имам много приятели, които са брокери. Той ли си брокер, или имаш агенция за дигитален маркетинг, или кой си контент креатор? Или си певец. Певци няма чак толкова много все още. Ама да, в общи линии това е. Имам нещо като агенция вече, имам YouTube канал, така че ще остана сега да стана брокер и да го снимам това за YouTube. И тогава запълвам целия кръг. Други път влизаш в залата и на вашето внимание ви представям този клуб. Центъра на Ще продам фитнес зали. Чакай, това е много леко, бе. Аз тук с по-тежко обичам. Това е много леко. Мълчи, бе, човек. Прави се, че е тежко за пред хората. Брат, много е леко. Много е леко, разбираш. Човек, като сета преди колко бях нацепен. Да, но пак хубавото е, че поне дори като спреш зоба, пак си ти остава нещо. Аз като натурален имах много добра основа, затова. Остава ти някакъв процент от това, което си качил, защото ти като ги ползваш толкова много дълго време, прави някакви промени в тялото, които са перманентни, разбираш. Но реалистично, в смисъл, твоето тяло си има един натурален лимит и т.е. като спреш стероидите, след това тялото ще иска да се върне към този натурален лимит. Да, може би си речем 15-20% над този лимит, но не повече. А ще си личи ли, че си взимал някога? Ами да, по принцип си личи. Ако си взимал дълго време и си бил по-така едър, най-вероятно си
си личи. Като взимаш нали, стероиди, реално горната част на гърдите, трапеца, раменете ти се развива по един особен начин. Дори след като ги спреш, обикновено тия зони остават равномерно развити, а доколкото един натурално тренираш, ще не се развият гърдите, раменете и трапеца, но не по този начин. И между другото имаш широка талия обаче. Тук си широк. Бе, живи и здрави да сме, бе. Талията не влияе на това колко дълго ще живееш. Въпреки че има един друг лав, един приятел ми го беше казал преди време. Къс ти висок дядо, виждал ли си? Всичко приключва, разбираш и до тук. Вау, верно? Да. Колко високи дядовци си виждал, ми кажи? Единици. Верно, човек? Това беше бахти шока? Много е гадно, но е факт. Това да си висок си има своите предимства и своите негативи. Разбира се. Аре, някакви упражнения твои да направим за пица. Окей. Аз и за задно рамо ще ти покажа едно. Ех, това задно рамо, добре, ще го направим него. Има възможност, тънка вероятност, футболните предизвикателства в някакъв момент да се завърнат, така че stay tuned. Нищо не знам, нищо не знам. Пащаш го е така, мушиш пръста в дупката. Лягаш ето така, така трябва да ти е ръката. Тялото ти е така настрани. И т.е. отпускаш си ръката изцяло, заключваш си лакета, т.е. да няма никакво движение в лакета и просто дигаш нагоре до тук. Защото всичко над това вече задното рамо не работи. Т.е. е така и е така по 20 повторения. Я пишете, искате ли такива чорапи? Какво става? Андонки и отзад флага. Какво правим сега? Така, лягаш, дай си ръката, е така, така, е така. Така ли беше? Да, точно. А краката какво ги правя? Е така, смисъл, слой ги така отпред. Така, така. Стоиш така настрани, точно така. Дай си заключваш лаките да не е... Така. Смисъл не е така. Дай си тялото малко по-назад, така. Чакай, ще падна. Така и сега дигаш нагоре. Не можеш ли бе, човек? Не, чакай, че ми не чупа на рамото, брат. Да, леле, аз не мога да дигна 2 кг в момента. Да. Чай пробвам само с лявата да видим. Добре, я да видим слабо. Чупено ми е рамото. Баси, какво боли, брат. Чакай. Така ли беше? Да. Само, че си... Окей. Та, само си изправи малко тялото. Така. Точно така. Така, Да, тук няма никакви проблеми. Го изправи. Той си изправи това така и пускай додолу. Добре. Така. Да, и дигай така. Точно до тук. Да. Да, дясната изобщо не мога. Пускай додолу, максимално додолу да може да се разтяга. Така. Дай, спирай. Много добре. Почна да пари. След като приключиш, дай още 2-3 повторения. Още едно. Така, чакай сега. Сега стой така, ама пусни диска надолу и е така да си разтегне малко задното рамо. Ама вдигни диска, така. Така. Е така стои. Това е много добро, брат. Усещаш ли го по-напомпено? Да. Виж. Това реално упражнение няма да ти даде кой знае колко мускулна маса. Това упражнение може да го правиш в началото на тренировката, колко да си напомпиш рамото, разбираш ли. Дясното ми е много зле, бе. Човек иди на нещо да те погледнат. Защото не би трябвало да имаш толкова затруднения да го дигнеш това. То реално самата става нещо на ти как трябва. Чувствам е несигурно, нали? Всеки момент ще се разкачи. Да, аз точно това, аз виждам, то се личи, да. Ех, това футбол, бе. Правиш една-две серии колко да си напомпи задното рамо, като вземеш примерно екия, сещаш така. Тоест ако правиш обратен флайс. Сядаш ли? Не. Като правиш обратен флайс ето така. И да, това е хубаво, реално това ще усетиш самото задно рамо доста по-добре. Ако искаш, пробвай. Дай ще го направи това. Дай ги тия направо. Държи си това така. Зависи където отиде лакета, там влиза. Тоест ако лакетите е долу, ще влезне в гърба. Разбираш ли? Да. И китката ми е чупена и това. И рамото от този футбол. Държи направо тази ръка, за какво ти? Тя не ми трябва. Не, дясната, аз с лява нищо не мога. С лява не мога и... То с лявата е по-яко, защото се едно чужда. Не помня, преди 1-2 месеца снимахме нещо и някой беше казал тази техника къде е, стоиш под ръката да мога да изтръпне. Та техника не съм пробвал от 10 годишен. И аз, човек, аз бех забравил за нея. Брат ми преди постоянно ме баваше. Вика, седни си на ръката, седно ти го бара момиченце ми викаш. Аз съм бил на 10 години. Но сега реши с БМ-то, махаш ли го? Човек, аз исках да го махна, ама нали е ретрограден Меркурий и никой не си купува кола април месец. Между другото, да, наистина няколко човека бяха звънали и бяха казали в прав текст, така ми казаха момчетата, че хората нали имат интерес да купат кола, ама защото е ретрограден Меркурий. Не се баваш, така ли? Не се базикам, бе, човек. Стига, бе, брат. Той месечки автокъщи са били много зле. То мисля, че до края на тази седмица е то Меркурий и очаквам понеделник да ми разцепат телефона, не знам. Исках да си взема някакъв джип, ама... 4 по 4 нещо. Тя твоята не е ли 4 4 по 4? 4, моите 4, да. Твоите само назадно ли? Да, бе, брат. Само това е минуса на тази кола, разбираш ли? Абе, ти пушиш ли, бе? Какво?
Цигари. Цигари не. Пуших вейпчета по едно време, ама ги спрях. Иначе и те им беше много тегаво да ги спра. Ти цигари пушиш ли? Не, аз нищо не съм пушил. Мисля, наргиленци си паках преди чат-пат, ама цигари никога не съм. Дърпал съм веднъж, но не е моето. Аз съм пушил цигари в дискотеки, като съм се напивал като малък. Излезнах на дискотека, изпия една-две водки. Окей, така ли, че съм тука, напил съм се, що па да не пуша една цигарка. И се допушва. Аз по това не Почвам да знам. пуша цигарки. Много хора са така. И по принцип, каквото и да ме офертират в този момент, аз давай го. Ама иначе е така сам да изявя желание да отида на дискотека, не. Аз по дискотека никога не съм пушил. Никога компанията или атмосферата не ме е предразполагала към нещо подобно. Да тръгна да пуша или такова. Докато много хора са така, нали? То в компания, ще си дръпнаш си такова, не знам. Измах много кофти компания преди. То може би заради това случваха тия неща. Защото аз съм излял скоро къде отидох на дискотека с 3 кутии цигари. Не Само за за вечерта. Знаеш колко гледания имаме на първата песен? Колко? Черешката. Хвърли някакво число. 100 хиляди? Той няма идея. Не. Аз 14 милиона. Влез, напиши черешка, искам да видиш колко гледания имаме, колко лайка и колко коментара имаме. 135 хиляди лайка, към 11 хиляди коментара имаше. Дори не съм ми слушал тази песен, между другото. Виж, другата има към 6 Да. Чоко и пик-пук. Що си го смени артистичното им ли, какво там се води? Защото като пик-пук някакси не се представям в поп-фолка, брат. Ай да, имаш право, да. И не бяхме, вече съм на 24, нали? 25, 6, 7, няма как да съм пик-пук. Ама да, 13 милиона. Добре ли? Още живея с парите от черешка. До това 13 милиона ще е изкарал хубави пари от YouTube. Но ония YouTube, знаеш, че с Чок сме се разделили по 500 лева. Той сега не е чак толкова добре платено. Абе, в сравнение с тогава е... Не бе, доста по-добре от преди. Вече за 5 милиона може да си изкараш Ама 5000 определено долара. музиката е доста по-зле платена. Но и музиката вече и видеоклиповете са много скъпи. И то колко пари ти ляга един клип? Скъпичко е вече. Един цял проект, за да изглежда на някакво адекватно конкурентно ниво, минимум 10. Най-скъпия за момента ми е 18. То реално вие с спонсорите как точно се разбирате? Почти нямам вече. Иначе как се разбираме? С всеки как се договориш, брат. Не е нещо строго, което всеки път се спазва. Някой път е по-голяма кампания, дето се обвързва и с Instagram и с YouTube. Друг път само за клипа, но е трудно. По-джипче искаш? Чу седмица исках. Защото по същите пари, което вървате моите. Беше в някакъв клип снимало, някакво кис. Ай, това беше SQ7, ама тя беше дизелова, няма как се взема такова нещо. Аз карам само градско човек. Ще се запуши, ще почне светла там. Аз постоянно обикалям. Твоето дизел ли е? Дизелче съм. Аз минах 8000 км откакто съм взел. За 2 месеца. Аз са още някакви убити месеци. Лятото. Лятото ще е страшно. Почти не стоя тук. То това с участията, ние като ходихме с Биляна там на морето, Дай Боже да имаме толкова участие, но да, аз гледах много готин влог стана с Биляна. Тя е много луда. тя реално аз като видях къде има участие човек, аз като сметна горивото на месец, колко пари излизат, то направо е страшно. Ти плащат гориво. Окей, нека ти плат горивото, ама ти като си навъртял 100 000 км тази година на колата, аз не бих го издържал това човек, честно. Седно всяка седмица да има участие на морето и да бие път до Бургас. Няма да караш постоянно ти. Ето в началото да даже дори средно успешните изпълнители пак си карат самички колите човек. Да бе, но ти няма пътуваш сам, ти си звучител с някой и сеща, менете. Гледай, май се надъхвай просто. Право сещам как бицарата ми расте. И брат, аз онен ден, след първа почвам, до Трявна ти беше 3 часа. От Трявна след участие спахме в Велико Търново, още 40 минути път. Ето от Велико Търново до София и аз в София трябваше да ходя в Пловдив. И на следващия ден се върнах в София. Минах около 1000 км за ден и половина. Искам това да кажа, че се изморих супер много, брат. Имах едно участие. Разбираш, бях дроп. Той този път си ти е бал майката човек, бе. Всеки е забил на TikTok в колата. Всеки. Дали ще умре според теб скоро то TikTok? Не знам, но доколкото разбрах, платформата има много сериозни проблеми с монетизацията. То плаща ли изобщо нещо тази платформа? Да бе, на тия хората, които правят битките, Махам просенето на пари. Като цял контент креаторите, които правят наистина готини неща за TikTok, взимат ли пари от това нещо? просто съдържанието не. Битките са ясни. Те още ги правят май. А някои хора купиха апартаменти от тия битки, което е скандално. Човек просто има някои неща, които са ми били предлагани и просто не мога да се пречупа да ги направя. Колкото и пари да ми предлагат, не мога бе, човек. Аз също от битки също можех да изкарам много пари. Някак си не ми е сериозно, брат. То е било майката на сериозно. Някакси, ако има някаква оригинална идея за битка, например да отговаряме на въпроси за България. Има едно момче, пуска лайфове. Златна България ми ще се казва. Падал ли си на него? Ето е такива исторически факти, много интересни неща говори. Него го слушам и си го такова. Ма тия битки, брат, деца мажат по лицето с война и чакат такова. Извинявай, ама че те по 7-8 часа стоят. И тя битката е 5 минути, да ти изтече първа, втора, трета, пета, ми до 6-та битка ти няма какво да предложи вече на тия хора. Ти просто чакаш да ти дадат пари. Грозно е. А жените просто стоят, пускат се на лайф. Ако бях жена, То всеки така си казва, брат. Поред мен, човек, сега ме сложи в тяло на жена за една година, ще успея да я пенсионирам и нея и мен. Една година ми трябва, не ми трябва повече. ама с твоя майндсет и с твоя къл и с твоите знания и с всичко, което си. И няма да няма гола да се снима бе човек за една година. То е елементарно. То сега моята приятелка ще почне тя да качва малко повече, да стане по-активна.
Тя няма ли канал? Тя има, ама така че ще видя така просто за удоволствие. И сега последно време го взе малко по-насериозно. Ще видим какво стане. И колко време направихте? 2 години и половина, 2 години и 4 месеца мисля, че сме заедно. И като сетя какво момиче беше, когато започнах да се виждам с нея, Тя не е ли била много мъничка тогава? тя беше на 17, ама това беше... Обаче в началото всеки такъв, как му тръгне с 17 годишни и сега къде я да си намеря такава? И тя има ли някакви приятелки? Често ти казвам, ако не си я хванеш от малка да я вкараш в правия път, то просто не става, мен. Има някои, които върват горе-долу в правия път, но повечето вече по на 23-4-5 са си с хубав километраж, с доста интересни представи за живота. Нали, постоянно ме следват някакви момичета, цъкам на профила, има 3 хайлайта от дискотеката. Как точно да те взема на сериозно? Какво 3? Те могат са 3 хайлайта, обаче вътре са с 98. Има хайлайтове от дискотека, хайлайтове селфита и хайлайтове цитати. И най-обичам на профила, обичам да играя с огъня. Абе пак нещо там, че са луди и че нещо не ги слуша главата. Има и читави, има и читави. Да бе, ясно, ама... Той като при мъжете, бе, стига, те половин са бати путевци. Ай, стига. Така е. Пълен но- тъшак са. Стоят по цял ден в TikTok майна, кленчат, не си харесват работата, не си харесват тялото, нищо не правят за това. Ай, стига, бати олигофрените. Тук цяло никой не иска да поема отговорност. Никой за за нищо. За нищо, да. То затова то ретрограден Меркурий е толкова популярен. Много е лесно да обвиниш ретроградния Меркурий, че не ти се е получило нещото. Просто е най-лесно, бе, брат. Лесно е да пишеш отговорността на нещо друго. Аз приключих. Правим ли още нещо или приключим? Не, това беше. Мога да прави нещо корем, нещо парсез, ако искаш. Ай, прасез да направим. Ай. Ай, че аз имам най-малкия прасез в цялата държава. Тук цяло всеки висок човек няма парсец. Дори собствената ми майка ми се смее на пръстците. Ех, тия крака, бе. Тия пръстци, бе. Те моите са много големи, нали знаеш? Вече не толкова, но... Пак набит си. А то диамант, какъв е, бе? Това е с бившата ми приятелка, знак за вечност. Верно ли, бе? Да. Ама как си го казва свободно? Браво, много хубаво. Още ли се обичате? Разбира се. Знак за вечност. А тя има ли го? Да бе, на другата ръка. Ти не знаеш ли историята ми? човек? Ма да, ако може да я кажеш, ще се радвам да я чуя. Той има един подкаст, къде го гледал цяла България, само ти не си го гледал. Кой подкаст, бе? На Стай Никола? Гледал съм го. Он е 3 часовия. Ама, тя ми изневери с петима. Да, гледал Еми съм. да бе, то от него. Не съм го чул това. Кажи го на 2 на 3D. А тя ти изневерила с петима. Чернокожи даже. Типа не го ли чу това? Нацата шака! Чай малко, бе! Тя ако каже едновременно и вече ставаме се тръгва. Не знам, доколкото разбрах, не е било едновременно, но Бацата шака. На колко е била? на 22-3 бяхме. Как разбра? Разбрах и паролата за Фейсбук и цъкам на първия чат и последното съобщение, пратено от нея, беше: ако съм бременна, ще те убия. Добре, как реагираш в такъв момент, бе? Ти просто изпадаш в някакъв шок, не знам как ти го обясна. Защото аз не знам как бих реагирал на такова нещо. Не знам дали съм подготвен за такава ситуация. Не знам дали има някой подготвен за подобна ситуация. Но Човек, аз си бях подготвен, защото то си имаше червени флагове. от нищо да не очакваше, много гадно. Мисля, ако всичко е вървяло по план, връзката, ако е готина, момичето няма никакви ретога. Тя беше почнала да пропада и просто... Колко време сте били заедно? Към 2 години. А вярваш ли за това, че любовта трае само 3 години? Човек, аз не вярвам в любовта като цяло. Ох, то пъти вярвам, че бях с такава философия беше, да. Вярвам в взаимоотношения, защото все пак имам приятелка, вярвам в привързване. Цяло вярвам в чувства, сеща, не е като да кажеш, че отричам всичко. Просто любовта, начинът по който е обяснена в обществото, не съществува. Любовта винаги е Тази условна. безусловната, нали? Да, защото не, всяка любов е безусловна. Просто хората се опитват да си го обяснят по някакъв начин, така че да има някакъв смисъл за тях. За мен пък любовта от жена към мъж не е безусловна. Та жена, ако в началото на вашата връзка се държи невероятно с теб, готви ти и като цяла жена, за пример, изведнъж стане цеца дебеланата, къде не иска да стане от леглото, ще обичаш ли? Ще обичаш 2-3 месеца и... Не знам пък дали ще, аз като виждам, че вече тя почва да надава, не знам дали няма да я секна малко, да кажа, чакай малко. Да бе, ама има прави, че ти ще направиш забележка, но Тази жена ми е родила вече деца и сме много години заедно. ти ще стои за децата, няма да стои заради нея. И в мига, в който децата пораснат, се разделите. Не, баш така, чай сега. Вие няма как на 40 и на 50 да изглеждате както се изглежда и на 20. Да, то значи в такъв случай дай всички 40 Да бе, но имам предвид, че едно е например на 20 да е тежала 50 кг, вече на 45 и да речем е качила 10 кг през това време, което мисля, че е окей. Но ако качи 40 кг, Винаги има ако, а не може без ако. но не мога да го отричаме това. Ма не съм изпадал в такава ситуация още. Ще видим. Дано и да не изпадаш. Хората, които вярват в любовта, са хора, които не поемат отговорност за действията си. Това са същите хора, къде вярват в ретрограден Меркурий. Значи викаш всички. Даже Кръсти клипа направо ретрограден Меркурий, човек. Аз как го разбрах това, направо не мога да спра да мисля за него. Ретроградния Меркурий. Ще ти казвам, бе, забравих нещо пак във връзка с това. Ах ти гадните пръстци. Ти е толкова, Да приключваме, а? Ми хора, полека-лека май ще приключваме. Пием ли протеин? Протеин ще пием. Не, аз
Кристина е сготвила. Лафим секси готви. Лапим секси какво. Ма не бе, то за това си хващаш приятел. За това жена си хваща приятел. За компания секс и в случая осигуряваш жилището. Сетих се какво щях да те питам. Ти може и да не си го усещал, но с някои хора, не само в взаимоотношенията мъж-жена, усещаш ли, дори да сте отскоро, има една като енергия, която ви е, не говоря дори за привързаност, дори още да няма тази привързаност, тази енергия, която сякаш си пасва двамата човека. Усещал ли си го това? Това е допамин. Мани допамина, бе, брат. Аз и ти, примерно, сега, ако си говорим, дори двама приятеля, има си различни отношения при всеки човек и все едно енергиите ви си пасват създадения. Да бе, ти си пасваш като човек, да, но им прави, че първоначално това, което усещаш, усещането от новото. Привличането, допамина, Точно, което точно, това, да. че е ново, че я харесваш, че такова, че онакова. Въпросът е след 6-тия месец вече как е положението, след година, 2 години. Тя връзката винаги си минава през различни фази. Това е отделен клип, който може да направим. Окей, хора. Ами, брат, първо много ти благодаря. За нищо. Ще направихме една тренировка с теб. Кой знае, пък може пък сега за лятото да измислим нещо. Аз между съм се записал в листа с потенциални гости, които искам да поканя. Просто не искам да снимам тренировка с теб, защото Окей, а ти имаш много тренировки, аз никога не съм качвал такова нещо, затова исках да направя. някак си исках нещо по-различно да направя с теб. Мога да направя някакъв клип като с Биляна, в смисъл на участие. Аз мисля нещо такова да направя като цяло за канала ми. Окей, Мисля окей. Да почна по-близко да докара моята аудитория до... Това ще помогне най-много на кариерата. Да, Аз тега до ти цялото. го кажа това. Това нещо мисля да направя, защото никой не го прави от поп-фолка. А има много интересни неща, които мога да покажа, нали? Не всичко. Следвайте ме тук, следвайте него, следвайте, разбира се, Андон Music, музикалния ми канал. Тази година ще излезе 3 нови песни. Брат, още веднъж много ти благодаря. И големи бицепси, Чао. големи мозъци, големи патки. Айде.